Булгаргаз поиска увеличение на цената на природния газ с 60%. Как ще се отрази поредното поскъпване за бизнеса и домакинствата, ще коментираме сега с моите гости. Щерьо Ножаров, икономически съветник към Българската стопанска камара. И в студиото очакваме при нас да се присъедини Ваня Григорова, икономически експерт към КТ Подкрепа. Първо казвам добро утро на господин Ножаров. Добро утро. Господин Ножаров, вчера, когато се предаваше поста, енергийният министър Александър Николов заяви, че въпреки тежката ситуация са осигурени доставките на втечнен газ. Осигурени ли са тези доставки? Гарантирани ли са? Ще имаме ли газ? Все още не са осигурени. Имаме едно намерение за договор, което, ако говорим за тези три танкера, които трябва да дойдат до края на годината, имаме едно намерение за договор, което трябва да бъде финализирано на 10 и 19 август, така както изтече информация в интернет. Като за да бъде финализирано, най-вече България трябва да гарантира, че е осигурена съответната инфраструктура, газа да стигне до нея, т.е. дали през терминали от Гърция или от Турция. Тук има няколко проблема, както стана ясно. Гръцките терминали са резервирани, а пък терминалите в Турция оскъпяват преноса, защото газта става собственост първо на държавната компания и след това се транслира до България. Това са технически подробности, но все още нямаме договор за тези три танкера, който да е финализиран. Този месец ще се разбере дали имаме. На следващо място, хранилището в Чирен, освен че е едно от най-малките в Европа, е и най-малко запълненото, но дори да е запълнено, неговия капацитет не е достатъчен, а най-вероятно няма да бъде запълнено в достатъчна степен. И всъщност няма да бъдат осигурени всички количества, дори да се стигне до запълнение на хранилището на Чирен и пристигането на тези три танкера, така че да покрият необходимите нужди. Тогава какво е решението и каква алтернатива трябва да търси в тази посока служебното правителство, защото то ще има тази тежка задача? Има насока на решение от страна на Европейската комисия за икономия от 15%, от които България не е изключена, дори обратното. България е една от държавите, които няма да ползват никакво изключение. Например, за Гърция има частично изключение, за част от другите държави има възможност от пълно изключение. Тук говорим за намаляването на потреблението, да, което поиска Европейската комисия. Тепърва всъщност ще се обсъжда евентуално как бих се реализирали тези икономии, но е добре да не се стига до там. Иначе друго решение е правителство сега през август, без значение дори на цената, тъй като България, след като няма дългосрочни договори, очевидно, че тя не може да постигне добра цена. Дори договор с Газпром е един изтичащ договор, на който му остават няколко месеца. Тоест, трудно може да коментираме, че той влиза в хипотезата на дългосрочен, а и формулата в него е обвързана с динамиката на цените на газа и на цените на нефтопродуктите. Така че след като ние нямаме дългосрочни договори, сега през август, тъй като после стане много сложно, би следвало да бъдат гарантирани недостигащи количества по какъвто и да е начин и бих казал и на каквато и да е цена от една страна. От друга страна, разбира се, трябва да има подкрепа за цените относно това скокообразно покачване почти всеки месец на цената на газа и темпа наистина е доста висок, както беше обявен 60%. Трябва да има подкрепа, така че нашата икономика да остане конкурентоспособна, а съответно домакинствата да получат необходимата сигурност през отоплителния сезон. Как обаче ще оцелява бизнесът на този фон за това, че нямаме доставките на газ? Бизнесът ще оцелява трудно. Първо да кажем добро утро на госпожа Григорова, която вече се присъедини към нас. В тези производства, които ще бъдат най-засегнати, основно две големи групи, според енергийния баланс, химия и нефтохимия първата и след това неметални минерали, вътре влизат гипс, тако и всичките, да не ги изборявам, това е голямата група. Там реално производството не може да бъде спряно. Бъде ли спряно, това вече стана известно от множество коментари. Реално предприятието трябва да бъде закрито и да
да приключи работа. Това е големия проблем, т.е. за този тип производства би трябвало да бъде осигурена възможност, но в заключение още веднъж ще подчертая, че след като нямаме дългосрочни договори и август месец е най-подходящия, трябва да осигурим необходимите количества на каквато и да е цена, при каквито и да е възможности, защото без дългосрочни договори ние не можем да постигнем добра цена. Госпожо Григорова, сега и към вас, домакинствата. Как ще оцеляват при това поискано увеличение от страна на Булгаргаз с 60% на фона на това, този призив на Европейската комисия за намаляване на потреблението на газ? Как ще се случват нещата и как домакинствата ще оцеляват в тази ситуация? Трябва да припомним, че в началото на годината българските граждани, не само, а и европейските, не осъзнаваха как въобще ползват газ и така позволиха на някои европейски елити с лека ръка да прережат, да затворят крана на единствения си почти или поне основен доставчик. В този смисъл да кажеш на едни хора, че трябва да ограничат да ползват нещо, което те дори не осъзнават, че ползват, е малко трудно да се реализира. И да, което в крайна сметка ще им струва много по-скъпо. Ще им струва, разбира се, много по-скъпо. Нашия проблем в България конкретно, защото всяка държава в крайна сметка си има специфики, е основно, ако оставим икономиката, е основно отоплението в София. Знаете, една трета от газа се потребява от Топлофикация София. Тези 60% увеличение на газа би трябвало да доведат до увеличение на цената на парното. Ако не доведат до увеличение цената на парното, това означава, че Топлофикация ще продължава да трупа загуби, тъй като в крайна сметка трябва да плаща по-големи разходи. В крайна сметка целият този процес ще доведе до фалит на дружеството и в крайна сметка в един момент ние ще трябва да я спасим с държавни средства това дружество. Откъде? При този значителен ръст на цената. Това от една страна. От друга страна, домакинствата, които се отопляват на газ, те вече знаят колко по-висока цена плащат за газа, тъй като те не са толкова защитени, колкото ползвателите на парно. А ако погледнем през другата препоръка пък, да ограничим максимално ползването на газ, това може да доведе до спиране на Топлофикация София, което означава, че тези потребители ще започнат да ползват повече електричество, което означава, че мрежата няма да издържи. И ще трябва да преминем на режим на тока. Какво означава това? Намираме се в един омагьосан кръг, в който ако нямаме газ, съответно и намаляване на потреблението, ще стоим на студено. А съответно, ако прибегнем към вариант, в който да се отопляваме, да кажем, на климатици, тогава пък системата ни няма да издържи. Точно така е. Ние не случайно повдигаме темата за газа. Ние, като казвам, имам предвид социалните партньори. Не защото имаме афинитет към тази тема. Просто защото това ни хвърля в порочния затворен кръг, от който няма решение. Чудесно, ще ограничим топлата вода, която ползваме. Нали, видяхме и такива примери. Ще ограничим осветлението на публичните сгради и прочие такива. Наистина има такива подходи в Западна Европа особено, без които обществото може. Но не можем да спрем да се отопляваме. Не можем да спрем да ползваме осветление. А в България, общо взето, не е като във Франция, където вратите на големите магазини стоят отворени, а вътре бумка климатик. Нали, при нас подхода не е този. Нямаме тази практика. Тоест, ние имаме твърде малко дейности, които можем да ограничим безболезнено. Да не кажа, че почти нямаме такива. Има ли опасност да има режим на тока? В Швейцария вече се обсъжда въвеждане на 4-часов режим на тока. Ако в Швейцария се обсъжда това и се обмисля, в България това, че не се обмисля, не означава, че не е опасно, че такъв риск няма. Това означава просто, че към момента политиците не желаят да проведат реален разговор за вариантите, които стоят пред нас. Напротив, господин Василев на едно заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество, в отговор, впрочем, на въпрос от работодателските организации, заяви, че не само на 80%, нашите хранилища ще бъдат запълнени на 100% преди есента. Ето, това е чиста хипноза. Защо?
До вчера така, данните гласяха, че 48% от българското газохранилище е пълно. Това е най-ниският процент в целия Европейски съюз. Господин Ножаров, алтернативите пред България има ли ги? Нека все пак да включим и една малко по-оптимистична нотка, и тя, че Европа наистина дълго време беше зависима от един източник на доставки на газ. Това беше руския газ. Ударно, след като се разбра за газовата криза, започнаха да се строят терминали. Големият проблем не е толкова производството на газ, колкото липсата на инфраструктура за въвеждането му в Европа. Така че следващата година, говорим за следващия отоплителен сезон 2023-2024, нещата ще стоят доста по-позитивно. Което В този контекст това означава, че Европа ще диверсифицира доставките си, включително и България. Увеличават се мощностите, ще има нова компресорна станция Александрополис и доста други неща. Тоест тази зима ние по някакъв начин трябва да успеем да издържим. Също така тази зима правителство и държавата, тъй като ще се преодолее проблема тази зима за следващата година, трябва да дадат повече средства за подпомагане на домакинствата и на бизнеса, защото в последствие нещата ще стоят доста по-позитивно. В този смисъл, още веднъж аз ще повторя това, което казах. Тъй като България няма дългосрочни договори към момента, като изключим азербайджански газ, който е за една трета от необходимото количество хранилището в Чирен, дори да се напълни на 100%, това въобще няма да реши проблема и пак ще останем с поне 40% недостиг на газ най-малко. Това означава, че трябва да поемем газ колкото можем, на каквато и да е цена, и то сега август. Тоест това ще бъде задача на служебното правителство за август. Защото после ще стане много сложно, тъй като има кризисна ситуация в редица държави. Госпожа Григорова го каза вече. Швейцария, Германия, тези случаи са всички. Но каквато и да е цена, казвате това, това как ще се отрази обаче на, и на бизнеса, и на домакинствата, на каквато и да е цена? С държавна подкрепа, аз казах, на каквато и да е цена, с държавна подкрепа. Тук социалните партньори сме единодушни, това рядко се случва. Когато се случва, това означава, че държавата трябва да се слуша в социалните партньори, защото още веднъж... И за компенсациите, които вие настоявате. Рядко сме единодушни, но когато сме единодушни, значи ситуацията е много сложна. Много тежка. Много тежка. Между другото, това, което спомена господин Ножаров, аз не съм такъв оптимист, не за друго. Пределно ясно стана, че, пък и вие го казахте, че ние нямаме всъщност пътя, по който този втечнен газ да дойде до нас, дори да забравим за цената му. Тези коридори, които трябва да осигури сега служебното правителство. Ама как да ги осигури? Да отиде да постави тръби, да направи станции, с които това да се реекзифицира? Не е възможно, разбира се. Трябва да напомним, че Германия в началото на кризата, когато започна да прави планове как да избегне или поне да минимизира щетите, каза, че започва строеж на този път своеобразен, и също така каза, че следващите 2-3 години ще ги строи. Не една година. 2-3 години ще отнеме на Германия, тази изключително мощна икономически държава, в която нещата се случват сравнително бързо. Може би не като в Китай, но все пак бързо. В крайна сметка, ако Германия е толкова притеснена и ако при нея е невъзможно да се осигурят тези коридори, как се очаква в рамките на 2 месеца служебно правителство да ги осигури? Това, разбира се, беше един политически капан, който беше поставен от вече бившото правителство пред служебното. Но тези борби не бива да стават за сметка на българския гражданин и на българския бизнес, разбира се. Но вижте, само ще припомня това, което беше казал Кирил Петков, е, че 7 карго кораба с втечнен газ от САЩ са осигурени, само че при условието, отново стигаме до това условие, за осигуряването на инфраструктурата, което трябва да бъде и основната задача пред служебното правителство. Това го каза той. Ние трябва да направим всичко възможно да получим тези 7 кораба. Проблема е, както коментирахме, че терминалите са резервирани в Гърция, в Турция случай още по-сложен. Но като изключим това, това е задача все пак на служебното правителство, а не на социалните партньори. То трябва да направи всичко възможно да ги получи 3-те кораба до нова година. И на следващото място да намери допълнителни доставки, тъй като те не са достатъчни. Да, нали чухте? Става въпрос за 3, не за 7.
Три са. Това гласи и отговора на Булгаргаз. Писмото на Булгаргаз до енергийния министър, което изтече в медиите, знаете, от което стана ясно, че всъщност цената, на която взимаме този газ, никак не е ниска. Не е вярно и, че е по-ниска от цената по дългосрочния договор. Впрочем, договор с Газпром. С Газпром. Трябва да направим едно уточнение. Никога газ, който за чиято доставка е нужно да бъде втечнен, транспортиран и регазифициран и докаран, няма как да е по-евтин. Разходите му просто са повече. Няма как да е по-евтин от газ по тръба. Газа по тръба е Газпром и азербайджанския газ. Няма друг. Азербайджан има крайно ограничен. Тогава варианта ли е отново да се поставят на масата и за преговори, може така да кажем, връщането на доставките на руския газ? Работодателите го направиха. Да, това е така. Все пак трябва да подчертаем, че цената на газта от Газпром е в съответното писмо, което изтече в медиите и в интернет, е на база на прогнозни стойности. Тя е динамична. Ние нямаме една фиксирана цена, с която да може да сравняваме. И трудно може да кажем, че тя е много по-ниска. Но мнението на работодателите по-скоро е, че ние трябва да получим всички количества газ, до които имаме достъп, и то още сега, за да осигурим зимния период. Включително американския категорично, ако има такъв осигурен, тук никакъв спор няма и работодателите въобще не насочват към конкретен доставчик, нали, както едва ли не се подчерта, че към Газпром. Напротив, Газпром е просто един от източниците. А иначе американския газ с трите танкера, ако може да го получим, това е много добре и нека да го получим. Никой не е казал, че не трябва да вземем американския газ, разбира се. Но работодателските организации съвсем ясно казаха, че трябва да се гарантира доставката на газ. А гарантирането очевидно не може да стане през път, който не съществува. Нека в крайна сметка да започнем да наричаме нещата с истинските им имена, защото вече се въртим в този порочен кръг, в който едни лобисти обикалят медиите и обясняват, и съвсем скоро ще покажа човека, който го каза, и обясняват как можем да вземем американски газ на цени от 70-80 лева. Нека да напомня. Кой казва това? Моля? Кой казва това? Един енергиен експерт, ще го публикувам съвсем скоро. Между другото, мисля, че във вашата телевизия беше. Когато се прокарват такива тези докато трябваше да вземем решение какво да направим дългосрочно. И сега в момента вече говорим за това дали има разлика от 10-20 долара между едната и другата цена, тогава очевидно сме взели не най-вярното решение по отношение на сигурността и по отношение на цената. Защото господин Ножаров, извиняйте, е много прав, че цената е динамична. Но цената е динамична както за единия газ, така и за другия, защото се определят през борсата. Но този, който взимаме сега, който не е по дългосрочен договор, той на 100% зависи от цената на борсата. А другия, по дългосрочен договор, част от него зависи от цената на борсата, другата част зависи от петролните деривати, чиято цена е значително по-стабилна. Тоест там много по-малко може да се движи въпросната цена. Само 30% обаче зависи от петролните деривати. И то с 6-9 месеца назад, когато цените бяха по-високи. Така че все пак тази цена няма да е много по-ниска. Аз ви разбирам. Да. Смисъл, очевидно не сте на едно мнение работодателските организации. Към момента вие до сега само оспорвахте това, което казахте онзи ден заедно на пресконференция. Не знам защо така се получава. Какво оспорвате и какво не може да се оспорвате? Ние казваме, че всеки един източник на газ... Ама това го чухме. Да. Въпросът е как? Е важен. Въпросът е как? И трябва да имаме достъп до него и не изключваме нито един от източниците на газ. Като... Да, но тези коридори, какви решения ще приеме служебното правителство, за да осигури? От една страна, вероятно, служебното правителство няма време, дори тъй като процедурата е сложна, да предоговори доставки с Газпром. Най-вероятно няма такова време, ако гледаме чисто технологично и календарно. От друга страна, би следвало държавата да даде гаранции за трите танкера, така че има необходимата инфраструктура и това трябва да стане на 10 и на 19 август. Така че този месец ще се разбере. Служебното правителство трябва да работи по всяка една от тези възможности, въпреки всичко.
Така че да бъде осигурен газ, аз още веднъж казвам, не би следвало да бъдат изключвани и други доставчици. Има такива, без значение на цената, стига държавата да подпомогне домакинствата и бизнеса тази цена да не е шокова в сложния сезон. И за какви компенсации продължавате да настоявате? При нас референтната цена, която правителството на 16 май беше обещала да поеме, всяка сума над 142 лева, която е цената от април на мегават час. Сега стана 298, т.е. двойно. Увеличението спрямо тази цена е двойно. Към момента. Кои са другите доставчици, които ние изпускаме? В писмото, което изтече в медиите на Булгаргаз, са посочени 8 доставчици в това писмо и е коментиран само един от тях. Нека да получим коментари за останалите 7. Вътре са изброени още 7. Но това, нали, пак си даваме сметка, че е втечнен газ, за който трябва път, през който да мине. Това е проблема, да. Непрекъснато говорим за този проблем, именно, и в крайна сметка именно, там нямаме решение. Може да намерим още 1000 възможни доставчици. Въпросът е, може ли този продукт да стигне до нас, до вашите предприятия и до нашите домове? Това е най-важният въпрос всъщност сега, но на финала на нашия разговор сме каква зима очаква бизнеса и домакинствата? И в сегашната ситуация е много тежка зима. Ако сега август не бъдат осигурени необходимите доставки и не бъдат гарантирани още сега до края на месец август, със сигурност ще има фалити на предприятия от тези области, които аз посочих. Това накратко мога да кажа, като дали ще бъдат освободени съответния брой хора, който беше посочен 225 000 или дори да са 25 000, това е шокова ситуация и за домакинствата. Госпожо Григорова? Вече се говори за най-голямото химическо предприятие в Димитровград, че има анонс за това, че ще затварят. Те са изключително зависими от газ. Какво ще последва? 800 човека оттам остават без работа. Какво ще се случи с домакинствата? Вече го изкоментирахме, смятам това. Ако Топлофикация София не може да гарантира доставката си на газ и ако изпадне в фалит, в крайна сметка ще трябва да преминем, всички ние ще трябва да започнем да ползваме електричество, което означава шок, удар върху ел-мрежата. Оттам насетне много трудно мога да намеря оптимистичен вариант. В този смисъл, едното, което можем да направим е да осигурим газ. Очевидно, до сега изговорихме какви са трудностите пред това. Другото обаче, което задължително трябва да направим, е ограничаване на износа на електроенергия. Обезпечаване първо на националното потребление и след това на всичко останало. Тоест, излишъците задължително могат да се продават и трябва да се продават извън страната. Но България трябва да се подготви и може би това може да направи служебното правителство, да проведе тези разговори с Европейската комисия, за да получим разрешение, за да ограничим износа си на ток. Миналата година Европейската комисия отказа да даде това разрешение. Смятам, че се намираме в форс-мажорна ситуация и написаните директиви и регламенти нямат никакво значение, когато оцеляването на гражданите и на българската икономика са поставени на карта. Не е оптимистичен много този финал на нашия разговор. Има изход. Защото казваме, че ни очаква тежка зима и тежка зима и за бизнеса, и за хората, но очакваме да видят какви ще бъдат решенията, които ще вземат служебното правителство. И в крайна сметка да говорят с Европейската комисия. Не може да умрем, нали, в кавички, да преживеем толкова тежки дни, само защото някой в Европейската комисия има определена идеология. Защото това не е идеология, не е прагматично. Добре, благодаря ви много за този разговор и на двама ви.